здравейте хора, това сме ние. Водите вратаци. И днес ще има на Clash Royale. Сега отидохме в подклана, защото имахме никакъв ги, така да се каже. И тапаци само ни хейтеха. Така, влезнете в този, виж колко е як. Не е чудо голямо. Ето го. Кажете хей. Чек. Кажете хей. И така. И сега ще изиграме след това момче така фендлита. Абе, брата, не пусти френда. Чакай, мога Пускам. ли? Чакай малко, мога ли да Зари. Е така. Пуснах. Ето пуснах, брате. Готово, ще ме биеш. А спокой са. Това е за клипа. Това го правим за вас, хора. Аре, после правим челендж. Ай, бата, не ме може да не би захдил да те бацаш вече. О, бате, вече те бацам. Ха. Всяки те бацам, ама на тебе ти са реди. Бате, с грешния дек съм, уе. Да, бе. Да. С кой? С бебешки. Не, бе, бате, гледай. Пусна Switch. Но ли демидж взе? Кой? Ти? Не. Не. Хиля. Не, но. Сега ще виж как та баца. Само да си спомниш армията. Армиите. Да те пусна ли запче? Ай, пусни зап! Уе, момче! Да ти покажа какво е. Яка карта, бе. Айде, ай са, бе. Айде, ай са, бе. Ай са една от много яка легендари. Да, бе, няма що. Е, поне имам легендари. Ай, заминат. Прах ти толка. Ей, не, имам толкова нас. Окей. Комио, какво е? Гледате, свалил около 300 демидж. Ай, си взех да сам. Сори за това му. Дето пееха, ама. Бате, сега снимаме ли? Моля ти се. Сега така ма излагаш? Ай, гледай как ма хейт, бе. Не хейт, как беше това? Виж канта, виж Да. канта, е. Само мършка чека. Искаш те остава да ми ги пишеш главния. Да. Осима ти гипим главния. Някой друг път обаче. Ай, Сузата! Ай, А Сузата! вие дали ще убия само с едни минион хорди? Ще ме убиеш, бе, момче. Дали ще взема всичките дала? Не, няма да Ще ти спеш. го Няма да взема. спеш. Не знам, аре, да видим в другия. Не, няма епизод. спеш. Ти без да пускаш, аз само с един минион хор човек да видим Не. дали ще успея. Бате, може да се помня другата битка нещо без да пускаш как ти става ли? Окей. Само е така да После- табия тук. После аз ще пусна с минион хорда. Ей, как пусна ми някоя е, момчето? Ай, пускам си всичките карти. Ай, едно айсче за късмет. Не, ке го пуснах шибения зап. Гей, ви запа е, моме. Ай, са те гъмна е, моме. И така, Ай са на телия на втори лево. дама на Friendly Battle е на първи. Чай, сега ще направя един дек, ти няма да пускаш абсолютно никакви карти, става ли? Да, бе. О, аре само с къщи сега се биеме. Не, Що? не искам спаунер дек. Аз искам само с къщи да се биеме. аз ще Не, направя моля те, само с- ай следващото. Чакай само да си направя един дек за така. Да не се Да, ма сега няма да пускаш абсолютно никакви карти, става ли? Батъл Рама брои ли се за къща? Не. Аз нямам други къщи. Имам бе. Имам доста. Аз имам повече от те. И френдле. Чакай, още не. Виж, само къщи съм направил така, виж. Оп, не ми. Ей, то дек бива. Чакай. То надо тук. Какво? Не свирка, моля те сега за клипа. Ай, пуснах. Сега така, да сме оригинални ли? Стига свик. Така, не пускай абсолютно никакви карти. Окей, бац. То Ще дека- клонваш тески, бе. Не, взех речи спела. И какво са прави вече? Еми, какво спе, не съм взел такова, какво спела?
Да ти шипнали един тумстон. Бак ти е! Кой го прави е? Не знам. Ти шипнали един тумстон. Абе? О, взел съм Age Spell, е. Как не съм го видял? Това ще го използва. Хил Spell, бе! Да хилва малките скелечета. Нямаш и нужда. Знам, те са на по един удар. Знам. Това е бас яко. 24 бомбички ми сложи. Чакай, ти няма пускаш никакви карти. Ой. 25 бомбички. Аз съм правил целият ми екран в помпички, момче. Гже станаха вече. Ай, е така. Сега гледаш, аз да обича е така. Ма ще го направи това, бе? Да си хабя елексира. Абе, брат, ти кога ще надаш да ми биеш тавара, бе? По времето, брат. Сега ти не пускай, моля те. Мотър. Ти не пускай, моля те. Нали са? Сега пусна нещо, защото човек... Не, моля те! Ама сега само съм ги цъкнал и знаеш колко гадно ми става сега. Пусни един Кенан. Кенан е тук. Окей. Ай, пускай да. Пусна. Ще го... Хилна даш. Ама това на мене не действа. Знам. Вай колко много попички. Искам да направя нещо, момче. Хилва, не са ги хилва. Искам да направя Ай, нещо много какво ще яко. правиш? Много яко е. Ще видиш. Целият ти екран в помпички? Да. Не е това. Не е точно това, ама подобно. Ау, бе! Стига с къце! Ай, запвам ти главния, хилвам ти го малко. Сега ще го хилва, бах ти. Хилвам ти го. Мисля, че толкова помпички стигат. Не стигат. Знаеш какво? Ти не пускай абсолютно никакви карти, става ли? Оди, коги, арди, шогиц. Ай, сега почва дъжд. Да, дъжд, но аз много го обичам. Шакалака! Гледай колко скелечета ти сложих, бе. Шакалака. Брат, това не хилва коли, знаеш. Да, Я? не хилвам. Вау, и тя го скриншот, на това си просто скриншот. Така. Колкото е Хабим Алекси. Сега ще гледаш бас яко ще стане. Почвам. О, лавахун, бе. Лавахун. Вуй. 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 Лава хаунда и потъркан. Вуй, 3 лавахунда. 4 лава попчета. Ко беше това, е? А така, гледай, лава хаунд. Ай, лава хаунд! Ай, лава хаундите! Ой, колко лавахунди. Ке виждате това? Как го направи? Как е, а? Ай, само се спалнари. Айде, аз съм си ги сложил. Ами сега аз ще трябва да си слагам спалнарите. Изглежда. Да. Е така, Кирана не е много як, ама... Не сложим ферно на той. Инферно, брате. Аз нямам тогава атака, е. Xbox. Така. Да, трябваше така му съм смота. Значи това. Ще е това. Оп. Май. Моля ти го копирам. Ми нямам да изпълня. Имам още много. Няма къде. Пусни. Пусни ти. Защото съм на 9-та ли? Да. Friendly Tower.
Какво е това? Не дава. Визитор. Що пише там визитор? Не пише висито. Пишеше визитор. Кенана. Кина. Бате, що? Mortal Kombat. Бате, що? Леле, как си по самота смешно. Отиде да знам, аз нарочно така направих. Tombstone. Тумсто. Гледай мота ти как ми Ай, ще ви, мати, ще ви, като иска. Бомбармен. Бамбар тава ли? Да. Гледай как това се обърна мазно. И изгъмях ти всичките. Кажеш. Гледай как мазно. Ще хилвам. Аз съм хила. Килна! Аз съм на кил, бе. Гледай какво взе, бе, бате. Май Знаеш- никой не ма бие тук. Фърнас. Айде, бе, Това ще бъде машина. много проблемно. Хем на 4-ти левел, бате. Не, гледай. Няма да направи нищо, само ще разруши всичките къщи. Езо са нямаш къщи, нали? А ти също нямаш. Да, ама имаме елексир, бате. Елексир, колектор ли? Не елексир. Аз нямам нито. Аз имам само едно. То се сети. Имам го, бе, имам. Каквото е тук е? Гледай как го бие! Как може? Кенана. Вау, колко демидж ми назе. Нормално. Айде, момче. Нищо ли не стига до този Кенан? Да такова. Гледай, бази тъпия Кенан, бе, момче. Какво стана тук? Развъдник го, бе, момче. Развъдник, бе, на мен ли ви? Да! Виж моя развъдник. Виж моя. Бате, ти за сега си ми взел най-много демидж. Ти нищо не си ми взел, бате. Гледай, бак, ти развъдника при мене. Тук ще има равни. Само това знам. Аз познавам ту. Аз пускам той. Аз стои. Ще пусна и той. На дете ми по къщите. Той! Бате, гледай го! Баси. Не! Езо Нямам памет вече. спря да ти снимаш ли? Но вече не снимам, бата. Аз обаче ще снимам, да знаеш. Аз ще го качвам. Добре. Ама чай да видим кой ще бъде победителя. Да, аз ще го спирам като който победи, де. Защото става много дълго, бате. 13 минути. Виждаме някакъв Кенан и тука. Мисля, че няма да успея да го кача, защото ще стане много дълго. Човек, да побързаме някак си. Какво побързаме, бата? Ако не може... Не ми моя развъдник. Бате, ти най-много демидж си ми взе. Айде, замина. Замина на кино. Още малко. Айде, бе. Чули ме какво? Да. Развъдника вадих. И това беше всичко за клипа. Дано да ви е харесал. Абонирайте се и това беше всичко. Довиждане!